Здравейте, слушатели! Правя този запис от чисто информативен характер, за да мога да ви разкажа по-конкретно за някои данни, с които аз самата се запознах, като различни източници на информация и конкретно става въпрос за геополитическата обстановка, глобалната геополитическа обстановка. Като ви го кажа това, предполагам, че мислите конкретно за конфликтите, за които слушахме навсякъде в медийното пространство, Русия, Украйна, Израел, Палестина и така нататък, военната групировка Хамас, но това няма абсолютно нищо общо. Тук става въпрос за нещо, което не се тиражира, няма го по другите източници на масова комуникация. Както казах, връзките са различни и затова искам да си поговорим конкретно по една от моите статии, която е с по-особен характер и ще ви обясня и защо. Става въпрос за връзките между Израел и Тайван. На пръв поглед тези връзки може да изглеждат незначителни в контекста на Близкия изток, но в действителност тя е далеч по-комплексна и важна за глобалните геополитически процеси. И двете държави са стратегически съюзници на Съединените щати и играят ключови роли в рамките на американската система за глобално господство. Сега някой от вас може би ще си каже, че това са конспиративни теории, но пак подчертавам, че съм се запознала с нещата и това, което ще ви кажа, наистина е важно и не е нещо, което просто да си коментирам с вас и да ви ангажирам от времето с някакви мои лични измислици и теории. Идентичността на тези връзки, конкретно с големите сили, особено с Китай, придават нови измерения на тяхното геополитическо поведение. Един от източниците, които съм използвала за това, което ще ви кажа, ще ви препредам всъщност от моята статия, е телеграм група, която е създадена от Николай Вавилов. Той анализира много задълбочено тези връзки в телеграм. Абсолютно всеки може да влезе в тази група в телеграм, като напише името му. Групата е общо достъпна. Просто ако желаете да взимате информация от там, трябва да сте наясно с руски език или да го превеждате, но там могат да се разберат много неща, свързани с това. И не само. Тайван, който често е разглеждан като част от китайската сфера на влияние, се управлява от китайски хака, известни със своята историческа роля на банкери, индустриалци, музиканти и писатели. Израел от своя страна е един от най-близките съюзници на САЩ в Близкия изток, но също така поддържа търговски и икономически отношения с Китай, който е вторият по големина търговски партньор на Израел. Този сложен баланс между интересите на Америка, Китай и регионалните сили като Хамас, Хизбула, Иран и Турция поставя пък Тел Авив в деликатна позиция. И ще ви кажа защо. Когато се вземат стратегически решения в Тел Авив, като тези свързани с военни операции в Газа, израелските лидери, включително премиерът Нетаняху, трябва да имат предвид не само местните актьори, но и по-широкия контекст на отношенията с Китай. Пекин е най-големият купувач на арабски петрол и има интереси свързани с регионалната стабилност в Близкия изток. Нещо повече. Китай се явява естествен съюзник на арабския свят и има стратегическо значение за голяма част от глобалното население. Пример за сложността на отношенията между Израел, Тайван и Китай е решението на Нетаняху да не участва в инициативата "Един пояс, един път". Тази инициатива, за която ви говоря, е планирана за октомври месец. Той бе на път да посети Пекин, но получените разузнавателни данни от Тайван, предполагащи китайската подкрепа за палестински групировки, са могли да доведат до промяна в плановете. В този контекст можем да си припомним и действията на Грузия по време на Олимпиадата в Пекин през 2008 година, когато грузинският президент Михаил Саакашвили, ако не се лъжа за името, прекъсна събитието със своята военна операция. Още един ключов момент във връзките между Израел и Тайван е съвпадението на смъртта на иранския генерал Касем Сюлеймани и тайванският началник на генералния щаб през януари 2020 година още. Това не е просто съвпадение, приятели, а показател за сложна взаимовръзка между събитията в Близкия изток и Източна Азия.
Тайван разполага с изключително ценна информация за дейността на Китай по света, което го прави важен партньор за Израел в контекста на нарастващото китайско влияние. Китайският фактор става все по-значим за процесите в Близкия изток и глобално. Важното вече не е кои са сунити, шиити или друзи, а с кого от тях се среща китайският посланник в региона. Китай става ключов играч в глобалната дипломация, събитията в Израел и Тайван и ясно показват, че неговото влияние може да бъде решаващо за бъдещето на световните процеси. Отношенията между Израел и Тайван се заплитат все повече и повече. И те не са просто от регионална стратегия, а са част от глобалната геополитика, която включва Китай, САЩ и множество други играчи. Нищо чудно да бъдем включени и ние в близко бъдеще. Това ще постави много държави в центъра на определени процеси. И конкретно двете велики сили в центъра на международните процеси. Като ги прави от своя страна доста големи партньори и потенциални конкуренти на световната сцена. Моят призив е наистина да преглеждате различни източници на информация и да отсявате най-важните и съществените неща от тях. Така много неща ще се изяснят, включително и свързани с промените, които настъпват и в България. И абсолютно всичко, което се случва на територията на нашата държава, е повлияно и от външните фактори. Затова следете, независимо какви са източниците. Следете международни източници, не изключвайте и руските. Може да си превеждате информация и да отсявате по-важното от маловажното, защото никога информацията не е 100%. Но нашият усет да отсяваме е това, което ще ни помогне да разберем всичко, вместо да живеем в заблуда.